into the muscles. Очистяват се дихателните процеси. We start breathing more frequently. Увеличава се това дихателният процес изобщо. The whole breathing process is activated. Щом функцията изгражда органа, при по-голяма функция, да кажем, че това е белият дроб, значи там стават също градивни процеси. This means that with the new situation, if we take, for instance, that the triangle is the lungs, then there will be new creative processes also would start developing in the lungs. В дихателните мускули също се увеличава броя на митохондриите. Also the muscle controlling the lung function. В белите дробове увеличава се броя на алвеолите, оттам откъдето преминава кислорода в кръвта. Naturally in the lungs the number of alveoles or whatever those little things are called inside of the lung. Те увеличават и своя обем и могат да приемат повече кислород при едно вдишване и да изтласкат повече кислород в кръвта. So they become bigger, they change their size in order to be able to supply all the new supply the new oxygen needed into those new muscles, which have already changed their size as well. Но заедно с това сърцето същото, кръвта се движи чрез сърцето. And so does the heart. Също стават промени, сърцето започва по-активно да бие. The heartbeat is activated also. То също променя, увеличава своите структури, за да увеличи своята мощност. And it also changes its structures in order to change its capacity. Има данни, да кажем, че това е сърцето. Има данни, че там, докато скелетните мускули брой не се увеличава, само тяхния обем и мощност се увеличава. То тук има данни, че се увеличават и броя на мускулните влакна. Но with the other, for instance, on a human leg, the muscles will not change their number, but it is proven that in the heart, for instance, that there could be muscle structure changes in order for there more produce new muscles. Но и да не се увеличава броя, то поне масата им се увеличава. And even if their shape and their size also is И по changed. този начин с едно свиваните изтласкат повече кръв, така че увеличава се минутния обем. Which means that with a single heartbeat is also the amount of blood thrust out of the heart is bigger. Значи, те вече могат да донесат, да доставят повече кръв на работещите мускулни влакна, which will result in more blood going up to the muscles. И да ускорят както пластическите процеси, т.е. градивните, така и енергетичните процеси. They will make the creative and the energetic levels higher. Но заедно с тези системи, които се усъвършенстват, дихателната, кръвоносната система, там в сърцето също броя на капилярите се увеличават. Артериолите също, по-големите също се разширяват, там също стават промени. Изобщо стават много структурни промени във всички тези органи, които наричат се изпълнителни, които участват в процеса на адаптация. All those performing muscles which take part in the performance or functioning, they all need to adapt to the new situation. They change their size, the way they work, their density of working, and their changes, which is a chain of changes in the human organism. Ето това е нашата цел в тренировката, да интензифицираме функцията на тези основните органи, т.е. основните мускулни влакна и заедно с тях на всички обезпечаващи органи, за да увеличим мощността. So this is our aim when we're training.
и мощността на онези, които ги обезпечават, за да се получи една висока работоспособност. This is our aim in training athletes, that we would build up all those organs and muscles needed for a certain performance, and not only the muscles, but the whole cardiovascular and otherwise system which support the working of the muscles in order for a better performance. Но адаптивният процес не свършва с усъвършенстването само на тези органи, които споменах. The adaptive process, however, does not only include all the lungs and the heart and the other organs that I mentioned. Първият етап на адаптацията, това нарича се авариен етап, в който са включени хормоналните сили на организма, хормоналните сили на организма. Хормоналните системи на организма. The first adaptive period of the organism is an emergency one, which activates the hormone use in the blood and the organism. Първият етап се включват катехоламините, норадреналин и адреналин. The first ones to be activated are noradrenaline and adrenaline. Ето тук в тази работа е написано, че при такива екстремални състояния на организма, катехоламините могат да се увеличат около 1000 пъти. В покой, тук е описано, нормалното ниво е 0,5 нанограма на милилитър. It is said in this work that, for instance, the adrenaline can be lifted as much as to 1,000 from a 0.5. При много силен стрес до 500 милиграма, значи 1000 пъти се увеличава. It is almost 1,000 times higher than its normal amount. Специално на адреналина. Especially for adrenaline. Значи тази система играе огромна роля в това обезпечаване на организма с енергия. This whole adaptive system plays a huge role in the functioning of the organism. Въобще при всяка адаптация, към всичко, към студено, например, излизаме навън, веднага отделяме адреналин, а той увеличава ударите на сърцето, облива организма с кръв и го затопля по този начин. It is not only in sports, but that is how our organism adapts to any number of changes. For instance, the cold, when we go outside and it is cold and there is a rush of adrenaline, and naturally your cardiovascular system starts to work faster in order for your heart to produce enough blood to get you warm. Адреналина включва и така наречената анаболна машина. Adrenaline also activates this anabolic machinery, so-called. Мембраната на клетката е съставена от 4 фосфолипидни молекули. This is the membrane of the cell. Нас ще ни интересуват две от тях. And it is formed by 4 molecules, and we are only Фосфатидилсерин и фосфатидилинозитол 4,5-дифосфат. We'll be interested in only 2 of them. They both begin with F, but I cannot pronounce them. Адреналина разцепва тази фосфатидилинозитол 4,5-дифосфат на две части. This is how the adrenaline divides this particular whatever into. Едното е инозитол трифосфат, който мобилизира вътрешноклетъчния калций. One of them mobilizes the calcium inside the cell.
А калция предизвиква миозиновите влакна. Там има мозчета, които трябва да се съединят с актиновите влакна. Без калций това не става. И при съкращение на тези мозчета става съкращението на мускулното влакно. So calcium is needed in order for those to be united and as they the disappearance of those little bridges we see here happens the contraction of the muscle as they're pulled apart, the muscle contracts. Да. Значи той увеличава контракта и силата на мускулното съкращение. Диацилглицерола, той пък директно се свързва с протеин киназа. Това е другата част. Да, тази втората част с протеин киназа и вътре в ядрото активира ядрото и усилва белтъчната синтеза. The other one is activated, it is connected with proteins and it starts building up new protein. По-нататък ще In the говорим core за of the механизма, как пък увеличената функция активира генетичния апарат и пак се усилва белтъчната синтеза, получава се анаболитически ефект. Later on I will be talking about the anabolical effect. Значи, действително адреналина и норадреналина играят огромна приспособителна роля в процеса адаптация. So the adrenaline and the noradrenaline have a huge function in the adaptation period. Разбира се, и другите хормони, и Naturally all other hormones as well. соматотропен хормон, хормона на щитовидната жлеза, тироксин, също играят много голяма роля, но не мога всичко да кажа. All other different hormones also have their own function, but I will not be stopping on Значи each при one of them. адаптацията, освен тези системи, участва и тази система. Но всичко е под ръководството на централната нервна система. So in this, everything is controlled naturally by the brain. Those the adaptation and the growth of the muscles. В жлезите, като надбъбречната жлеза, също стават големи структурни промени. And there also determined huge changes in the kidneys and the organs that supply blood to the своята kidneys. маса. It grows, they go bigger in size, and their production also is changed. И последната система, за която те са много системи, последната, която играе важна роля в адаптивния процес, в адаптацията, това е икономизацията на всички тези системи. Те стават и по-икономични. Те могат да произведат по-много, но тъканите стават по-чувствителни към тях, към това, към хормоните. И затова по-малко количество хормони могат да покажат по-голям ефект. Another very important thing is how the body learns to economize with less hormones and it lessens its demands. It becomes more sensitive. Тези мускулните клетки адаптирани вече, те също стават по-икономични. Those new muscle cells which are produced, the new ones already made, they become more economical in their demands. И там е изчислено при по-икономичните много по-малко кръв, с малка кръв могат да бъдат And it has been proven that those new kinds of muscles, they need less blood supply. Затова в кръвообращението винаги там не се получават ишемични, т.е. намалено количество кръв, заради тяхната икономичност. So it means that they can better perform because of this their new economical way of functioning. При всички тези процеси започват при наличието на стрес реакция. All those processes begin with a stress reaction. Ето, представете си, тук са два вагона. Exercise being the stress.
когато прибавим още един, или тук, при функциониращи, като прибавим още един вагон, това е вече ново условие. Или в щангата прибавяме 2 кг или 5 кг. If there would be another coach after this, the engine of the train, that it will meet a new adoption, and it is the same as with weightlifting when we add some more weight to the bar. Там тези системи са поставени в такава екстремални условия. All those functioning systems are in a stress condition. Получава се стрес реакция. They have the so-called stress reaction. И тя включва всички тези механизми. And it activates all those mechanisms. На всички тези системи. Of all those systems. Увеличава тяхната функция. Their functioning grows. И по този начин увеличава производството в тяхна структура. And so the structural changes begin. И започва да се изграждат новите структури. And new structural shapes and form and sizes can be formed. Сега, в началния период, наречен още авариен период, там производството на адреналин, норадреналин, на другите хормони е по-високо, отколкото е нужно, по-голямо. So in the first stage that I mentioned before, the emergency stage, then sometimes the production of adrenaline is way too high for the use of those systems. В първия етап от това започва катаболитичен процес. Това е важно, за да го знаят, тъй като когато някои спортисти почнат по нашата система, понеже там се повтарят, получава едно голямо количество натоварване на едни и същи мускулни влакна. И се получава някаква умора, и се получава именно такава по-силна стрес реакция. И в първия момент се получава един авариен потовар. Това е при едно и също натоварване. Не при по-голямото натоварване. When there is a bigger strain on the muscle, there is a catabolical effect. As we can see here, this is the size of a normally functioning cell. This is the cell after it has been adapted already to the new conditions. It becomes bigger, and then this is the size of the cell after adding to its functions. So here we have already added those extra coaches to the train. It is bigger than in the beginning, but it is still smaller than here when it is in an extreme situation, the emergency stage which we were talking about. Така, много спортисти не могат да преодолеят това състояние, тогава се нарушава хомеостазиса на организма, т.е. вътрешното равновесие. Тогава те се чувстват, са поставени в дискомфорт. Some athletes cannot overcome this stage of the extra strength on the muscular system. И не могат да получат този ефект, който ние целим. And they cannot have the process, they cannot obtain the maximum of the process, they cannot have this adaptation in their muscles.